Андро го познавам от 2 месеца, но Бог го познава от много повече. Знаете ли, в Словото се описва за дяконите. Говори се и за 2 дякони, които бяха изпълнени с Духът. Единият беше Стефан, а другият беше Филип. И знаете ли, тези дякони не само прислужваха, не само метеха, не само палеха печките, но и проповядваха, благовестваха, привеждаха души на покаяние. И брат Андро, аз ти пожелавам да бъдеш като дякон Филип. Алелуя от духът е. Защото когато той видя етиопица, той отиде и го направи човек за Бога. Алелуя. Говори, благовества и обърна този човек. Така че, брат, аз ти пожелавам да водиш души на покаяние. Амин. Да завладяваш територии за нашия Господ Исус Христос. Амин. Защото имаме нужда от такива работници. Да се хванат здраво за работа и да орат на Божията нива. Благославям теб и твоята съпруга с всичките благословения, които са описани в Словото, да бъдат върху твоето семейство. Бъди благословен. Халелуя! Нека Бог да ви благослови. Преди да пристъпим към същинското ръкополагане, аз искам хвалението да изпее една песен.